Action. В адрес бара видяхме тук ни излиза папката. Ако искаме да оставим WordPress, си го оставим WordPress. Ако искаме да се казва emails, маркираме десен бутон, преименувай и пишем emails. И когато тук рефрешнем в localhost, веднага ще видим, че папката ни WordPress се прекръстя на emails. Тоест, както искаме да се казва сайта, така се кръщаваме папката, за да е максимално лесно. Горе в адрес бара, както пише localhost, наклонена черта, пишеме си името на папката, за да може да активираме WordPress. Да го инсталираме, всъщност е по-правилното, нали така? Кое? Да го активираме или да го инсталираме? Да го инсталираме. Да го инсталираме, нали така? Да. Така. Защото още не... Него му трябва база данни, за да се инсталира. Да. Той ви казва случай на български, или ще е по-лесно може би за вас, не знам. Че за да се конфигурира, трябва база данни и така нататък. Да, действаме. Името на базата данни, пишем името, което сме кръстили emails. Потребителското име е Том. Паролата е Jerry. Хоста на базата данни си е localhost, си го оставяме localhost. Таблиците си ги оставяме... Не. Така или не? WP долна черта emails. Долна черта emails. Добре. Натискаме готово. Защото после може да инсталираш друга таблица. Друга версия на WordPress. То ще е WP долна черта, новата версия на WordPress. Същата база данни. Ага. Може. Това е възможно. Инсталиране. Тоест, той вади съобщението предишното, ако е направил връзка с базата данни. Ако не е направил връзка с базата данни, ще ви даде, че има грешка. Тоест, ако сте пропуснали да направите база данни или сте написали грешно име, парола, такива неща, вади грешка. Заглавие на сайта, пак ли пишем emails? Така, потребителско име. В случая потребителското име не е това за базата данни, а създаваме ново потребителско име за логване в WordPress. Той също ли ще бъде друго? Винаги е добре да е друго. Да, винаги е добре. Даже като няма значение, като ти е на компютъра, защото иначе ти става навик. Коя друга двудумова комбинация знаете, която... Да използваме за потребители за парола. Дълга или кратка така? Колкото се може по-кратка и лесна. IT какво? В потребителство. Как се казваше училището ви? Атанас Буров. Добре, Атанас Буров. Атанас, тук на парола, той винаги дава някакво, което се е генерирал. Уж за да улесни. Да, това е много лесна парола, както забелязах. Да, беше уникално. Така, тук вади съобщение, че тази канала му била прекалено слаба. И за да не ми даде грешка, пише потвърдете паролата, потвърдете ползването на слаба парола. Слагаме отметката, т.е. че искаме да ползваме тая парола, въпреки че той казва, че е слаба. И тук пишеме наш имейл. Кой ще си жертва да го даде? Добре. Фейме Ахмед с двойната. С това и? Не. Ако искате да дам моето до фейме, но ти колкото се гледаш там. Добре, това не е компютър, така че нека. Но твой компютър ти ще го пишеш с твой имейл.
Фейме Ахмед. Свързано Ахмед. В смисъл Фейме Ахмед свързано. Да, свързано. С двойно Д. Маймунска bb.bg. BG. Какво пише? Зависимост на сайта за търсещи машини. Видимост на сайта за търсещи машини. За сега не. Не използвайте търсачите за индексиране на този сайт. Не. Даваме не. И избираме инсталиране на... Иначе ако ще го правите на живо, искате да ви намират търсачките, не слагате тази отметка. Да. Единственото нещо, което тази отметка прави, е слага един файл, който се казва, кой беше bot. И вътре пише една линия, казва се no follow, което значи не следвайте линковете в този сайт. И всичките паеци, които ходят и индексират и кролват целият интернет, ако случайно попаднат на вашия сайт, го подминават. Иначе почват да го индексират. Да излиза в резултатите на Google и на другите търсачи. No. Завършили инсталацията и се отваря този прозорец. Ако искате да си го отворите, тук отваряте си примерно на ново браузъра, защото се спира компютър, или пък другия браузър, вече както искаме. Трябва да напишем горе localhost наклонена черта wp Не, WordPress. admin. Добре. Не, трябва да е WordPress. Извиняй, наклонена черта emails. Emails. Да. Не, WordPress. WordPress. Папката. В www. Преименувахме на така ли? Да. И ето отново не се отворя прозорец. Тук си пишем Атанас, паролата Буров. Запомниме. Да, за да се налага всеки път да се набират. Вход. Сейвни. Така. И тук сме в администраторския панел на нашия сайт. Първото нещо, което трябва да направя... така да, точно. За да видите как изглежда сайт, вчера ще го отворя на нов таб. Знаете как се отваря на нов таб? То е в нов панел. Да, смисъл е това се нарича таб. Да, с 10 бутона и нов раздел. Да, нов раздел. На български раздел, окей. Така изглежда нашия сайт. С абсолютно нищо въведено в началото. Както изглеждаше, като аз го качих миналия път. Спомняте ли си? Това е без да се слагат теми и така нататък. Ако искаш, сега им покажи къде се слагат теми и плагини. Добре. И това е. И те вече могат да си го цъкат от тях. Външен вид, теми. Добавяне на нова тема. И тук излизат теми, много теми. Другия вариант е отваряте си Google и си пишете WordPress Team, даже
Той ни предлага и да са фри. Аз съм ги учил на това. Да, Те го знаят. Ние предпочитаме да са фри. Да, не, те вътре, които са в WordPress, повечето са фри. Да, и те повечето са фри, да, които са в WordPress. И дори от тук ще ги разглеждаме. Ако искаш вътре в такова да... Това го затвори. Да не те обърква. Си възстановим прозорците. Не знам. Знаете ли как става това? Тук къде бяха темите? Няма темите. Добре. Не, отвори WordPress-а. Отвори сайта. Не бе, в WordPress. В смисъл? Да, админ панела, да. Защото тук е много по-лесно, защото само си го инсталираш. Горе може да напишете, да кажем, напиши Booking. Аз бях намерила Тусняк, обаче не знам дали са подходящи. Добре, дай да ги... Дай лаптопа, че да си ги вкара. Да. Тоест, горещето ще трябва.